Днес искам да споделя с вас няколко мисли относно заведения и ресторанти и динамиката на отношенията между клиентите и персонала и между самия персонал. Много често влизаме в заведения, в ресторанти, виждаме всичко подредено, всичко хубаво, по-често виждаме усмивки и не се замисляме. Вероятно, ако сега ме слушате, ще се замислите какво стои зад работата на едно заведение, на един ресторант. Стои много. Стоят на първо място хора, лични истории, стоят егота, стоят проблемите на самите хора и стоят различните динамики между кухнята, между сервитьорите, между барманите. Много често обаче се случва, че тези хора не си комуникират и не си споделят нужното уважение. И според мене, ако малко повече помислим за екипната работа и за споделянето именно на едни цели на даденото заведение, независимо дали заведението е наша собственост или не, нещата биха вървяли много по-лесно, по-плавно и много по-хармонично. Същото важи и за клиентите от другата страна, които влизат в дадените заведения и изобщо не се замислят какво стои за това именно. И много често заради малко липса на съобразителност, клиентите си позволяват малко по-груби поведения и липса на уважение наистина към персонала. Позволяват си груб тон, позволяват си дори обиждания и не осъзнават, че всъщност без този персонал те няма да бъдат там. Защото нещата са двупосочни винаги, така че мисля, че трябва малко по-глобално и екипно всички да мислим, защото ако едните ги няма, и другите няма да ги има. И също така, никой на никого не е длъжен като цяло в живота, във всяко едно отношение. Това са моите вярвания, разбира се. Един пример за отношението от страна на клиентите към персонала са, например, критиките. Много често така се случва, че нещо не е както трябва, не е по вкуса на клиента и клиентът почва да вика, да крещи и да обижда. Или да се държи грубо най-малкото, след което излиза от ресторанта и изписва най-гадните възможни коментари. Случвало се на всеки, вероятно, най-малкото да прочете такива и да си помисли как е възможно такова отношение. Много е лесно в момента, в който нещо се случи, което не е по вашия вкус, викате сервитьора или който отговаря на място и споделяте. Това се казва градивна критика, казвате какъв е проблема. Разбира се, от другата страна трябва да има градивно приемане на нещата. И затова да повторя комуникация и уважение вътре в самите заведения, между персонала и между клиента, и между клиентите и персонала. Ключът комуникацията и уважението. Нека всички да изградим едно по-хубаво бъдеще на отношения и на взаимосвързване.